е видео отново без GoPro-то. И между другото щяхме с колелета, обаче просто родителите на Вели не искат да му дадат ключовете за возата. Все едно. Тези сладки кученца ни следват. А сега ще скочим там. Най-големият проблем е... А сега ще скочим тези лампи там. Буквално това е оранжева писта, ето може да видите. А пък е като бялата писта. Какво е? Сега Велито просто... Абе, аз стига се скачал като някакъв заек горе на поляната, бе. Какво да правя? Ще отворя купатне. Пътинетката на Вели е доста заледена. И просто... Пробвай турченката да караш. После е много смешно. Сега искам да я пробвам. Хора, гледайте сега, да видим дали ще имаме някакъв спешен. Дъжд. Ама не спирам. Я пробвай да скочиш на скок. Не. Добре, аре! Хвърляте го. Не остави го, ще скача. Добре, Велито първо ще скочи, след това и голямата рампа ще скочи. Ако иска да е... Аз съм стотинетка. Твоята турчинетка. Вели, просто толкова много. Вели ще да ме блъсне. Дай пак, че не го снима. Аз скачам на своята. Добре. Чакаме, отиваме... Сега чакам Велито по да смени. Знам, ама по-малко. Добре, айде идвай. Ама чакай, аз... Абонирайте за Вели да оцелее и оставете лайк за Боби и за Майя. Между другото... Разкарай Боби оттам. Как да му цъка главата ли искаш? Давай, Вели, скачай. Бобчо, махни се от тука. Хвърчица. Колява. Моля, той няма да се заледи. Някаква чак сега до вкъщи, ще си вземем колелото, бе. Не може да покажи. И аз съм се опитай да скочиш голямата рампа. Добре, айде. Ама, докато ми забе. Добре. Я направи някой тик за хората. Как искаш трик? Прямо на бъдни хоп. Аз се пробвай, аз ще правя. Ой, са бъдни хоп. Отново. Бъдни хоп, своите по-става, добре. Ама той с твоята става. Моята врата ще порече. Искате ли да видим сега, ако слегнем долу и завия, дали ще падна от турчинетка? Лайк, че няма да паднеш, сабскрайб. Еми да, само. Спира с крака. Вели не иска да спира с крака. Обяснете ми хора, как трябва да спа с крака и после като си изтъркам обувките. Вижте как ми нови, бе. Еми да. Как ти просто се... Оф, ай, какво че правиш, скачай. Добре, айде отим някъде другаде. Добре, може да отидем примерно на... Де знам. На Баира. Добре, айде. Ама чакай, трябва да се и двамата ще го пускаме. Няма да го пускаме, бе, ще катежи. И сега ви пускаме. Някакси са на 5% и сега Вели се опита да се убие. Дай телефона за малко. Добре, давай. Къде си? Тук на обратно. Ето го Вили. Вече го няма. И малко го убих.